Овцете и кучето. Сговорили се овцете, отишли при своя стопанин овчаря и заблеяли пред кошарата му. Излязъл овчарят и ги попитал: какво има? Защо блеете тъй жално? Стопанино, приближил се най-старият овен. Дошли сме да ти се оплачем. Кажете да чуя. Ти, стопанино, не си справедлив към стадото. Ние ти даваме мляко. От млякото правиш сирене, продаваш го и печелиш добри пари. С нашата вълна обличаш цялото си домочадие. Всяка овца през зимата ти ражда по едно агънце и умножава стадото. От година на година ти ставаш все по-богат, но за нас не мислиш. Сутрин ни изкарваш на поляната и казваш: хайде, вървете да пасете трева, а кучето си гледаш като писано яйце. Когато съмне му даваш една филия, а вечерно време и хляб, и сирене. С какво е заслужило кучето твоето благоволение? Вълната и млякото ли ти дава? Или пък ти ражда агънца? Дошли сме да ти кажем, че от сега нататък не искаме да пасем трева, а ще ни даваш хляб да ядем. Ако не послушаш молбата ни, ще вдигнем бунт. Ще запалим кошарата и ще се разбягаме на всички страни. Прогони кучето, а хляба давай на нас. Добре, съгласил се овчарят и като прогонил кучето си, умесил една пещ хляб за овцете. Цял ден овцете яли хляб и не отишли на паша. Но ето, че през нощта, когато заспали, дошъл вълк. Почнал да се върти покрай кошарата и щом усетил, че няма куче, прехвърлил с един скок оградата. Тогава старият овен се втурнал от кошарата и събудил овчарят. Стопанино, викнал той, загинахме, къде е кучето? Нали поискахте да го прогоня? И аз ви послушах. Ах, стопанино, никога да не се водиш по овчи ум, рекал овенът. В той време вярното куче, което не било далеко от кошарата, усетило вълка и връхлетяло отгоре му. Завчас го свалило на земята и горския звяр с голяма мъка оттървал кожата. От този ден нататък овцете и кучето останали големи приятели.